В Европейската година на културното наследство, Европейския парламент, Европейската комисия в България, партньорство с българското председателство на Съвета на Европейския съюз, Столична община и MP Studio представят днешният ден. Няма страшно, малчо. Понякога през нощта нещата изглеждат заплашително. В мрака всичко придобива причудливи форми и размери, но когато утрото се пробуди, всичко си идва на мястото. Ох, слава богу, така се оплаших. Не се плаши сами. Живееш много интересно и вълнуващо време за човечеството. Днешният ден. И какво му е вълнуващото? Все едно, днес мога да стана рицар или мускетар. Разбира се, че можеш. Но новите рицари не размахват мечове, а бранят принципите на свободата, демокрацията и равенството с личния си пример, с думите и делата си. А позицията им е силна, защото се опират на правдата и законите. Дядо, аз все пак предпочитам да си имам меч за всеки случай. Колкото по-малко оръжие има по света, сине, толкова по-добре. Благодарение на подвизите на нашите предци, днес можем да живеем свободно и спокойно. Но като рицар, разумът ти трябва да е остър като бръснач. Трябва непрестанно да мислиш кой има нужда от закрила и подкрепа. Готов съм да спася всеки в нужда, дядо. Кажи ми само кого. На първо място трябва да браниш природата, Самоилчо. Самоиле, аз съм твоят свят. Пази ме чист, независимо от цената. Всичко зависи от теб. Ти си бъдещето. Никога не го забравяй. Ти си днешният ден. Обещавам винаги да пазя природата. Честна рицарска! А, това не е ли пиратско съкровище? Ще стане много богати! Сами, всеки рицар знае, че истинското богатство са неговите умения. Човешкият вид е оцелял в продължение на милиони години, благодарение на своята изобретателност и на способността си да се учи. Искам да се науча да правя всичко. Няма нужда да е всичко. Важно е да откриеш тези неща, които истински ти се отдават и да им се посветиш. А после е въпрос на време да достигнеш звездите. Красиво. Човекът винаги се е стремял към красивото.
Така се е родило изкуството. Съкровище, дядо! Така е, Сами. Това е безценно тракийско съкровище. Наследство от нашите деди. Истински шедьовър, с който трябва да се гордеем. А ето още няколко велики произведения на изкуството. От какво са се вдъхновявали художниците? От много неща, Малчо. От живота, от театъра, от музиката. Това е одата на радостта. Браво! Тя е и химн на Обединена Европа. Символ на европейските идеали. Сме едно голямо семейство и всеки е отворил вратите на сърцето си за другия. Всяка сграда крие безброй истории, Сами. А съвременните рицари знаят, че трябва да съхраняват мъдростта на предците си. Великите умове обогатили и развили цивилизацията. Важно, дядо. Защото всички ние сме една общност и трябва да търсим това, което ни обединява, а не което ни разделя. Рицарят никога не съди другите заради техния пол, раса, цвят на кожата и религия, защото за хората се съди по делата им.
кога мога да стана рицар, дядо? Синко, запомни, че днешният ден е единственият момент, в който можеш да промениш всичко. Единственият момент, в който можеш да си рицар и да се погрижиш за другите, защото твоите действия днес могат да променят утрото на целия свят. Значи можеш да ме посветиш в рицарство веднага? Да, повтаряй след мен. Аз съм бил, давам дума, че всякога ще говоря истината и ще бъда за правдата. Ще защитавам човеколюбието, справедливостта и върховенството на закона. Ще вземам страната на слабите и потиснатите, безкористните и невинните. Дадох дума. Дядо, сега вече като съм рицар, ще ме пускаш ли сам до магазина? Ами не, още си малък.